След поредната хакерска атака срещу български институции, трябва ли да се сформира щаб, който да следи за заплахите? Коментар на експерта по киберсигурност, доцент Златогор Минчев. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Само ги констатираме тези атаки. Може ли да ги предотвратим по някакъв начин? Този уикенд беше Министерски съвет. Част от атаките може. ДДОС-а вече може да бъде пренасочван. Въпросът е, че трябва да се направят инвестиции в инфраструктура. И другото, което е голяма част от нашите сайтове на държавната администрация, са направени с свободни продукти, в стар вариант и не са добре поддържани. Но това е вече въпрос на политика по темата. Доцент Минчев, за това говорим, поправете ме, поне 2 години и нищо. Много повече. И с вас тук в това студио, разбира се, че повече години поставяме темата. Пандемията... Не откриваме топлата вода и какво? Промени приоритетите. Ми нищо. Сега въпросът е друг. Какво ще изтече? Не е въпросът, че се блокира за няколко минути. Какво е? Да, какво е изтекло? Защото помните преди това беше вътрешното ведомство и не само. Сега, големия проблем у нас е друг. С цел удобство около пандемията бяха направени много услуги с тип Remote Desktop Access, включително и достъп през уеб портали от друг клас, които така не са според мен част от тях затворени все още и се ползват като услуга, само че не са достатъчно добре защитени. Този тип атаки точно търсят да намерят пробойни. Освен политическия пиар, за който се говори вече и в НАТО, че вече кибератаките са инструмент за политика в хибридната война, която се води в момента като част от войната в Украина, чисто от информационна гледна точка. Обаче трябва да сме наясно, че помните миналия път около кибератаките изтече една база данни от магазините на Метро. Сега не е ясно дали това не е маневър за отвличане на вниманието, а някъде другаде да са източени данните. Това ще стане ясно във времето, защото част от атаките са с отложен резултат и ние няма как да знаем отнапред. И когато се работи по този начин, когато пари не се влагат... Еми, на парче работиме. То това е... Ви казах и Вътрешното министерство, и Конституционния съд, и Правосъдното министерство, и така нататък. Това беше дни пък преди да бъде ударен на Министерски съвет. Вижте сега, да блокираме сайта на президентството или на Министерски съвет или на която е държавна институция за няколко минути не е трагедия. По-интересно е, че не се коментира защо LinkedIn 2 дена не работи и се блокира, дето е доста сериозно поддържана мрежа. Аз тук мога да кажа, че нашите институции за този бюджет, който имат, се справят добре. Ако им се даде друг бюджет, естествено ще се справят и по-добре. И добре, отдавна говорим за това, че е необходим по-различен бюджет. Че това няма как да се случи без пари. Вие самите казахте преди малко, това са базови варианти. Платформи, които те просто ползват. Просто демонстрационни, за да се направи един добър сайт, той да се тества, трябва постоянно това нещо да се прави, да се закъпва. Те повечето са Joomla базирани или WordPress базирани. Там има много пробуки. Това изиска скъпа поддръжка, която едва ли, която и да е ведомство, прави, за да си защитава само имиджа. И естествено, руски хакерски групи, предвид ситуацията около войната в Украина, използват да въздействат. Kionet официално се обозначиха около темата. Доцент Минчев, с оглед на всичко това и началният въпрос, ваши колеги предложиха да се създаде щаб, който да предотвратява такива атаки. Възможно ли е? По-скоро това само така ще маневра за отвличане на вниманието. Правенето на щабове не е много полезно. Към Министерство на електронното управление има център. Само че този център трябва да работи и не само да чете докладите на ЕНИСА и на колегите от НАТО, ами и да следи какво става в страната и да закърпва нещата, за което обаче му трябва ресурс и човешки, и финансов. А това няма да стане толкова лесно. Великобритания има такъв център, само че те инвестират доста сериозни суми в това. Ние у нас така само коментираме темата. Като създадете кризисен щаб за кибератаки, нищо няма да последва. Като имахме кризисен щаб за наводнение, какво последва? Нищо. Еми, когато няма вложени пари. Именно, трябва ресурси, не само средства и хора. И информационни потоци от вътрешно ниво, които не са публични. Защото докладите на ЕНИСА са доста публични. Ако ние ги четем, вървим доста назад зад заплахите. Тук трябва пак да се обединят технологичните компании с държавната политика, но ние не сме САЩ и това няма да се случи, колкото и да го говорим, защото просто тук стила е друг. Чакаме европейски фондове или някакви други фондове,
които да освоиме, примерно, за устойчиво развитие. Как би изглеждала войната с кибератаките, нали? А как? Ще почнат да горят компютрите, ще почнат да се повреждат. Сега в момента по-големия проблем е дали около тия DDoS атаки няма да възникне друг тип атаки, които са скрити, именно такива, дето криптират дисковете. Искат откуп за информацията, че тогава ще станем малко смешни, че ще трябва да плаща държавата, защото няма друг вариант. Тя няма бекъп, който да е защитен, тъй като това ще струва огромни пари. Страшно много пари. Ами това е. Електронното управление изисква инвестиции. 21 век е малко в това отношение скъп. А ние скъп. Когато нямаме достатъчно инвестиции, да не кажа почти нямаме инвестиции, така както би следвало да изглеждат. Има решение. Част от дейностите да са аутсорфнат, както Федералния резерв, той е частен. Но пак казвам, въпрос на култура на управление. Ама и това сме го задавали като въпрос години наред. И държавата не стига до този извод. Тя държавата в момента се опитва да се конституира наново, защото виждате, че в момента темата е да има кабинет. И съвсем други теми ги вълнуват. И бюджет, разбира се. Представители. Еми това не е нормално, но както казвам, и ние не сме защитени. Не сме, то даже няма във всяка организация реално работещ отдел и разчитаме на един системен администратор, който да решава всички проблеми в крача. И казахте, а не е сериозно. Най-важното е каква е целта на тези атаки. Има ли скрита цел? За съжаление, най-вероятно това са сложни кибератаки, които имат няколко нива и очакваме, нали, освен политическата видима цел, да има и такава, която да е с продължение. Помните, в щатите преди няколко години имаше много сериозен скандал около неправилно закърпване на системи, които са Microsoft базирани. С тази година има много проблеми и с Linux системите. Причините са, че като цяло се търсят алтернативни източници на доходи и underground света го прави доста успешно. Особено в напрегнатата ситуация на икономиката в Европа и геополитическите резултати от срещата, която тече сега на остров Бали, те първа ще ескалират нещата следващата година. И ние не сме защитени. Еми, ще се защитаваме на база на естествения си интелект. В момента нашумява много фишинга, който така по различни поводи, освен награди, акаунти, акредитиви във вашите банкови така карти и така ще има около нова година още голяма ескалация по темата. Това е нормално. Доцент Минчев, предстои черния петък, така наречения черен петък. Какво ще посъветвате хората, които ни гледат? Как да се защитят? Или киберпонеделника. Това е след черния петък, обикновено е киберпонеделника. Да, точно така. Департамент в Дефенс на щатите говори за Zero Trust по темата изобщо в киберпространство. Тоест на никого не трябва да вярваме. И какво ще посъветваме? Да купуват от така авторизирани търговци. Аз дадах на ден едно интервю за Радио Фокус и това, което там казах, така наобщо може да се обобщи около две неща. Разплащане през PayPal, авторизирани търговци, а не такива, които предлагат нереално ниски цени и да сме наясно, че много голям дискаунт в условията на хиперинфлация в глобален план, която предстои за следващата година, въпреки, че някои анализатори са скептични, не могат да се очакват, тъй като има инфлация около 20% на територията на Европейския съюз. Казвате, виртуални карти да използваме. Ами да, част от банките предлагат такива карти, които може да с определена да сума, за да бъдем по-ясни, да, за зрителите. Да, и това, разбира се, се доплаща. Там няма как да ви компрометират картата. Разбира се, могат да ви компрометират браузера. Т.е. трябва да си сложите и софтуер. Ето, примерно, тази седмица стана ясно, че една от големите компании Кашперски, VPN услугите и вече не са това, което бяха заради войната, която се води между Русия вече и целият цивилизован свят. Т.е. трябва да сме наясно, че трябва да минаваме към друг тип VPN услуги, които не е ясно доколко са надежни. Постоянно вече средата се променя, което я прави доста неустойчиво. Как да разберем и така да завършим, ако сме хакнати, ако компютърът ни е хакнат, ако банковата ни карта по някакъв начин има достъп? Ако компютърът ни е хакнат, зависи от нивото на хакване, в смисъл колко е отложено във времето. Забавят се обикновено процесите, започваме да гледаме нерегламентирано поведение. Банковата ни карта, ако е хакната от така бързо действаща хакерска група, ще го видим веднага по обема на средствата. Хубаво е периодично и нашите банки го правят с 3D кодиране да се потвърждава транзакциите. Вероятно това ще бъде и реакцията на банките. Вече ще плащаме през PayPal, ама ще трябва да потвърждаваме. С потвърждаване на транзакцията. Да, иначе няма да стане.
И така, както казват, това не означава да не пазаруваме за хора. Не изглежда много сигурно пазаруването онлайн. Никак обаче пък има доста богата палитра от стоки и не трябва да се отказваме. Изкушението е голямо. Разбира се. И съвсем на финала, моля ви, бъдете бързи. Кога ще може да гласуваме по пощата, по телефона? Ами да се надяваме, че като влеземе в еврозоната, това ще стане факт, когато има европейски регулации за това очевидно. Защото и сега в момента ЦИК спори по темата, трябва ли ни хибридно решение. Когато влезем в еврозоната, на 24-та година може да не влезем. Еми, както казват, да вярваме оптимистично по темата. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Доцент Златокон Минчев пред Деня Тунер. Така се разделяме до утре точно в 19.30. А сега останете с програмата на телевизия България Онер.